Парламентарни избори 2014. Вие сте с предизборното студио на Радио Русе. Мой гост е доктор Валерий Джуров, кандидат за народен представител от коалиция Патриотичен фронт, и Искрен Веселинов, водач на листата на същата коалиция. Здравейте! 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 Господин Веселинов, ще ви помоля в началото да представите доктор Джуров. Доктор Валерий Джуров е един човек, първо, с много широка ерудиция. Той е наш специалист в областта на образованието. Неговата докторантура е в областта на радиолокациите и навигацията. Дългогодишен преподавател в Русенския университет и така познат и любим преподавател за студентите. Неговата мисия в вашето студио е да изложи нашите виждания в областта на образованието. Господин Джуров, какво и как трябва да се промени в образованието? Е много гореща тема, по която всички политици на всички избори се упражняват и която остава все така актуална и непроменена. Ние от Патриотичния фронт, НФСБ и ВМРО сме за цялостна образователна реформа. Връщане на възрожденския дух и националното самосъзнание, както в училищата, така и в университетите. Трябва в училищата и в университетите да се въведат изучаването на дисциплините патриотизъм и часовете по физкултура. Споменахте физическото, един любим предмет за повечето деца. Какво точно имате предвид? Повече часове по физическо? Значи разширяване на общо физическата култура в широк смисъл, а не поставяне на нормативи, трудно реализируеми и изпълними от съответни ученици, студенти и така. Вашето мнение за това кой как да пише учебниците? Помним скандала от близките дни по предмета човек и общество. Как беше представена българската история там? Според мен, написването на учебници трябва да е с ясно съзнание от един-два екипа, които да представят пред съответна комисия написаната програма и учебник. Значи аз не мога да приема, преди няколко години се занимавах с историята на дъщеря ми в математическата гимназия. За Хитлер имаше 3 страници написано, за Георги Димитров 2 изречения. Значи ако се представя нещо, трябва да е обективно. Учебника не беше за германци написан, беше написан за български. Същото беше учебник по история преди още повече време за Френската революция в 6-ти клас. Цитатите в урока по история бяха на Юго и на още няколко френски автори и това беше целият учебник по история. Кой и как може обаче да върне самочувствието на българския учител? Казваме реформа в образованието, но само до там? Значи според нашата визия трябва да се избегне тази порочна практика назначаването на договор, на срочни договори на учителите. Те трябва да станат като да се издигнат на високо стъпало, за да имат самочувствие, съзнание. Не случайно в древна Япония само учителя е бил прав пред императора. Никой друг не си е позволявал да стои прав пред императора. Значи японците са започнали това от много години. Какви законодателни промени конкретно бихте предложили вие от Патриотичен фронт в сферата на образованието? Значи ние от Патриотичния фронт, НФСБ и ВМРО предлагаме достойно заплащане на труда на учителите и корекции в пенсионното осигуряване и възраст. Какво конкретно имате предвид? Тоест учителският труд да бъде категоризиран както труда на тежко физическите и други професии. Значи както на летците, както на миньорите. Господин Веселинов ви представи като университетски преподавател. Предполагам, проблемите във висшето образование са ви добре познати. Кои са те и какво трябва да се направи там? Значи глобална реформа, както на основно средно, така трябва да се направи във висшето образование. Имаме предвид премахването на тази тенденция бакалавърския курс да бъде 3 години. Според нас би трябвало да бъде 4 години бакалавърски курс. Магистратурите вече да продължат в 5-ти и по-горен курс. Патриотичен фронт. За какво ще настоява най-много? В сферата на образованието, на културата? Патриотичен фронт, НФСБ и ВМРО са срещу ислямизацията и ислямските доктрини, които са под различни форми в училища и университети. Освен това, Патриотичният фронт е за възраждане и съхранение и утвърждаване на българската самобитност, култура и традиции. Според Патриотичния фронт, държавата трябва да субсидира излъчването на автентичен фолклор, български филми, сериали. Патриотичният фронт е ясно и категорично за премахване на тази пошлост и чалгазация, вулгарни изрази, примитивни
което е недопустимо. Както в печата, така и в изразните културни средства. И така, ако за вас България е над всичко, то на 5 октомври гласувайте за Патриотичен фронт, НФСБ и ВМРО с бюлетина номер 24. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Парламентарни избори 2014.